28 през 2015 на 36 лева през 2016 година. Повишаване на разходите на регионален център за обезвреждане на твърди битови отпадъци във връзка с това завишаване цената за депониране на тон отпадък за общините от 15,84 на 20,80. Тъй като това са разходи свързани с втория компонент, който е компонент обезвреждане на битовите отпадъци, завишението е отразено в тази част. Беше зададен въпроса реалното завишаване на цената за граждани какво ще бъде. Направили сме изчисления в различните райони на града и на общината и според вида имот и неговата оценка. Завишенията са различни. Средното увеличение е 7,50 на 100 лева. Получих актуалната справка за тази седмица за движение